И здравейте, аз съм GameOver. Сега ще ви покажа как да си направите лесно интро. Влизате в този сайт, дадете тук, ако искате и това, Open Clicker и чакате да зареди. При мен бавно става и като зареди, ето е тук, за да се видите какво интро. Тогава интро ще го направя за BNG. След това натискате и тук за смените текста, натискате върху текст и пишете име. Аз ще направим това интро сега за BNG. А за да си го върнете и изтегляте, натискате ето и тук. Аз ще го наглася на по-бавно зам да се изтегли, иначе няма да стане. Натискате Start Video Render и чакате се ренне. След това като се ренне, ето тук отгоре ви излиза долно Alt. Натискате върху него и се изтегля. Това беше от мен, да съм могнал и чао.